Призоваваме ги да чуят гражданите, да чуят гражданските инициативи. Също така да чуят експертите. Столична община, МОСВ, като не са способни да измислят решенията, има хора, има експерти. Почерпете малко от опита, престанете с тези измислени мерки, не работят. Колкото разбирам, спонтанно организиран протест, който цели взимане на мерки за чистотата на въздуха в София. Основно, и не само в София, но в София проблема е много голям. Като призива към управляващите, към Министерството и към Столична община е за взимане на много сериозни мерки за чистотата на въздуха. А от кой квартал сте ви? Аз съм от Люлин, като всъщност поради географските особености на Софийската кодовина във всички квартали качеството на въздуха е еднакво лошо, особено през зимата. Това, което искат хората тук, включително и аз, е наистина по-сериозни мерки за ограничаване на горенето на твърдо гориво през зимните месеци. Днес протестираме против мръсния въздух, против горенето на бокуци, гуми, кабели, дрехи и така нататък, всякакви подобни неща, които тровят въздуха в нашите няколко квартала, които са близо до местата, където това се случва. Искаме законодателни промени, за да бъдат по-ефективни санкциите, понеже в момента правят се проверки, пишат се актове, но те са само за глоби. Тези глоби не сме сигурни каква им е събирателността и съответно няма необходимия превантивен ефект. А кой е най-големият проблем според вас? Ами според мен най-големият проблем е отоплението на твърди горива и още повече отоплението на бокуци. Защото виждахме доста често в различни репортажи по различни телевизии как се продават дрехи втора употреба за отопление, как се продават стави до грами за отопление и така нататък. Това всичко са изключително вредни материали, които като се изгорят отделят не само прахови частици, а много други токсични вещества. Ще настоявате ли за среща с представител на Министерството? Ами да, настояваме за среща с представители на Министерството, настояваме, знаем, че вече има някакви внесени законодателни промени, но искаме да сме сигурни, че те ще са добре обмислени, добре написани, така че наистина след това да могат да се съставят реално санкции върху тези законодателни промени, а не да стане както много често се случва, приемаме някакви законодателни промени и след това се оказва, че те не вършат работа.